Ето нов коментар от Александър Кючуков. Той пита, има въпрос за MyLab Manticore. Това е в момента най-силният апарат на марката MyLab. Та въпросът му е следния. На каква дълбочина засича този детектор, защото той никъде в интернет намира точни параметри? Ами наистина той няма точен отговор нито от MyLab, нито от която друга компания, защото тя дълбочината зависи от много неща. Най-вече от размера на предмета, не колко повече тежи, а от обема. Колко време е седял предмета в земята и от самия терен. Но от клиенти знам, че MyLab Manticore, тъй като е доста силен, монети хваща до 40, понякога и до 50 см. Сега за нещо по-голямо, метър и половина със силно шахвани, но имайте предвид да получите хубава дълбочина от MyLab Manticore, наистина трябва да му разбирате от настройките. Ако смятате да го вземете този апарат, защото е 2000 евро, да излезете на нива, да го пуснете и да очаквате голяма дълбочина, просто само относно стартиране на този детектор няма да стане. Трябва да прочетете опитен, да гледате много видеа в интернета, да го настроите правилно спрямо терена и тогава вече ще имате добри резултати.